Здравейте, прекрасни приятели! В днешното ми видео съм решила да ви говоря за това, че ние, децата, много обичаме да обвиняваме родителите си за нашите неуспехи и неудачи. Всъщност, ние цял живот може да обвиняваме нашите родители, че не са ни обичали достатъчно, че не са ни прегръщали достатъчно, че не са ни целували достатъчно, че не са ни казвали колко ни обичат. Но въпросът ми към вас е: доколко ще ги обвинявате вашите родители и до кога ще ги обвинявате? Всъщност, вие, ако продължавате цял живот да обвинявате родителите си за вашите успехи, вие всъщност нищо няма да промените. Ако погледнете към тези деца, които са израснали в проблемни семейства, не са имали дори майка и баща, които да ги отгледат. Ако погледнете автобиографията на всички известни личности, които са на класацията на Форбс, на милионери и милиардери, ще видите, че техните отношения с родителите са били най-трагичните. Всъщност тези деца са израснали в семейства, в които майката е била проститутка, бащата е бил алкохолик, наркоман или насилник. Всичко това ви навява на мисълта, че всъщност какво са правили тези деца да успеят. И следващия въпрос, който ви задавам, е: как тези деца са успяли при положение, че са израснали от толкова проблемни семейства с проблемни отношения с родителите? И отговорът е много прост. Те не държат сметка на техните родители, че са отговорни за техния възрастен живот. Всъщност, родителите не можем да ги обвиняваме за това, че носят отговорност за нашия живот. Ако животът ви е хубав и ви тече гладко, ще кажете: да, тате е с хубава генетика и мама и са ми дали този хубав живот, гений. Благодаря на това, изчерпвам енергията на рода, благодаря за това. Но ако постоянно ви върви надолу и сте неудачник, как може постоянно да обвинявате семейството и родителите? Точно обратното трябва да направите: да спрете да обвинявате семейството, рода, родителите и всичко, което ви носи генетично от вашия род, защото всъщност, ако вие не поемете отговорност за вашия живот, вие нищо не може да направите, няма да имате промяна, цял живот ще тъчете на едно място. Затова отговорът е много прост: спрете да обвинявате родителите си и поемете отговорност за вашия живот. За тези, които не ме познават, съм позитивен психолог, коуч по емоционална интелигентност. Мога да ви помогна чрез когнитивно-поведенческата терапия, също така чрез метафорични карти и семейни констелации, да видите в основата на всичко, което ни сполетява, сме си ние и ние носим отговорност за нашите неудачи. В момента, в който спрем и прекратим този порочен кръг да обвиняваме нашите родители, всъщност живота ни се променя. Също така ви казвам, че офисът ми се намира в град Пазарджик, улица Гурко номер 3, етаж 2, и може да ми пишете налично за лични консултации. Сега ви пожелавам хубав вечер, ваша Станислава Стойнова.